Здравейте, приятели на Pump My Bike, аз съм Иво. Реших днес да ви направя едно клипче на едно колело, което дойде за обслужване и ремонт. Може да ви е интересно какво си купили хората и какво карат. А и мисля, че е добра идея така да разглеждаме какви колела минават от тук, да взимате и вие идеи, как да си ги правите, какво да си купите, втора употреба много и т.н. Това е New Proof Мега от 2018 година, като генерацията е от 2018 до 2020. Мега 290 Race всъщност би трябвало да е модела. Та, приблизително в този диапазон се произвеждат. Може да го видите колелото. Това е Enduro Trail колело, което си е с 160 кол отпред, 150 отзад. Доста добър велосипед. От нашия кратък ресърч намерихме две комплектовки и дори още от някъде може да си поръча примерно за около 2200 паунда по-евтината комплектовка, като тя е с 6000 спирачки и SLX 1x11 и Yari вилка, а по-скъпата комплектовка, която на времето си през 2018 била $3800, би трябвало да е с RockShox Lyric, т.е. по-висок клас вилка, 1x12 RAM и Dior XT 8100 или 8400 бутални спирачки. Да, има разлика в комплектовките. Ние ще разгледаме това, което имаме на място в магазина, като какво представлява самия велосипед. Както може да видите, с големи гуми е 29-ки. За времето си е мачкало яко. Има доста агресивна геометрия, нисичка рамка, която е удобна за ендуро. Dropper Coach на Brand X. Гумите са 29 по 2 и 4, 2 и 5. Фабрично и в High Roller. В случая вече нали, са сменени гумите и в момента е на DHF отпред и DHR отзад. А дисковите фабрично мисля, че идват Dior XT RT76. Тук са 66 вече сменени, един клас надолу. Сега ще взема камерата да ви го покажа отблизо цяло нещата. Така. Би трябвало да ме чувате добре и така. Казваме самия велосипед. Фабрично идва с New Proof лапа и вилка. Тук е сменен на Rental Flat Bar на 35 захват. Вижда се как е по-дебело кормилото. А лапата е Six-Pack Millennium. Това е от високия клас на марката Six-Pack. Така че са апгрейдвани, както и грипчетата слагани на BurkTech, любимите ни бартендъри, които много си харесват от всички клиенти. Това е предната вилка RockShox Lyric. Lyric е един от най-високите класове за ендуро. Доста яка вилка с Charger Patron, който дава и компресия и заключване. Тя, колегата не ги е обслужил още, така че въртят малко трудно вратките. Но може да видите, самия Charger е с проконос 15 на, не знам дали е на 100 или 110, не съм проверявал. Има графировка за самия сак на хода, за който да си я нагласите. Въздушна пружина, черни стеншени. Въобще е топ си е билката. Отдолу имаме DHF, който е монтиран на капли хоп. Не знам дали това са фабричните капли, изглеждат доста яки, 30 мм широки. Но може и да са апгрейдени в последствие. Dior XT спирачки с радиаторни накладки. В момента монтирано. Самата рамка и няма вътрешно водене на жилата. Може би има само за дропара, не съм сигурен, няма и за дропара. Външно минават жилата, което нали, тогава беше нормално за времето си. Има RockShox с приливник Monarch Plus, който работи много добре и най-вероятно е доста устойчив и на прегряване с приливника. Самото окачване е 4-точково, може да видите точка 1, 2, 3 и четвъртата. На 4 места има втулки лагери, които лагерват за стабилност, за да може да е стабилно в завоите. И петата точка, която държи задния триъгълник тук долу. Тук очевидно са сменени нещо, болтове, има леки следи от употреба. Така, нагоре имаме Dropper Coach-то на Brand X и седалката, не съм гледал каква е, изглежда окей, пък и който седи на седалката при спускане. Задният триъгълник е така доста добре побера гумата, въпреки че има калник, става добро разстояние. Може да видите поне 3-4 мм при 2.4 гума DHR 2. Така, сзади си имаме пак проходна ос и RT66 ротор, което е най-ниския клас на Shimano, който побира синтеровани органични накладки.
съответно отзади DHR гума. И така изглежда това колелце за около 3800 долара. Като в днешно време би трябвало да е повече, защото има инфлация от тогава. Сега ще го обърна. Ще го обърна наобратно да видим скоростите. Да. Може да видите как работи мудно вилката, като ни обслужват и известно време. Може би просто си е направил твърдичка, но определено иска да се пипне и ще работи доста по-мазно. Както и шока вече има шумове от бокуци вътре, така че трябва да се почисти. Не изле като цяло колелцето, доста е добро. Сега качвам на стенда. А, има и водач. Ево. Сега да разгледаме тази страна. Какво представлява? Като ви давам близки кадри, мен ма гледате всеки епизод, така че няма смисъл да се показва много на камерата. Имаме SRAM NX скоростна система, което не знам дали фабрично е дошло на NX, би трябвало да е на GX. На 1 по 11, вижда се отзади, предполагаме до 42 зала, NX обичайно е така. Лечат си вече, нали, износванията по самите венци. Но все пак това е велосипед на около 5 години. Но NX си е NX все пак. Така че я си работя добре, доста плавно. Искам малко обок. Искам да работя добре. Малко трудно качва нагоре. Да видим как шуми хлопа. Добре, има звук. Така, тук е колега каза, че му е сменял накладки. Били са на 0. Минаваме отпред на корбила, който е там хикс 0. Плочата е овалка. Може да видите как работи овална плоча отблизо. Сега някой тук ще пита защо не слагаме ли овални плочи. Според мен, нали, аз лично не намирам никакви предимства от овалните плочи, защото колкото енергия вкараш в педала, чрез момента на веригата и рамото ще се предаде, нали, назад. Естествено, нали, спора за овалните плочи, че тъй като в определени позиции поддават повече издърпване и може да се усвои под повече сила на крака, ето тук плочата е по-тясна, предава по-малко, после е по-широка и фактически прави неравномерно предаване на енергията. Аз лично не съм фен, но имам много фенове на обалки, изкарат с обалки, предполагам им харесва, що да не. Педалите се сменя с трипала и от нас, като гледам с капсулони лагери. И така изглежда това колелце от другата страна. Тук отново си имаме вилката на Lyric, дропада, който се командва от тази команда от кормилото. Така, това колелце, къде може да го карате? Ако си вземете първа или втора употреба, нали? Никой пръв Мега 297, то си е. Така да паркирам камерата. Enduro All Mountain Trail. Това значи, че може да си го карате и тук на хижа Здравец с Пловдив. Може да си го карате на Луковско в София. Може да си правите обиколката на Витоша. Няма да е толкова лесно като скоро с кънтри колело, но може да си направите обиколката на Enduro велосипед. Естествено, сега не виждам да има заключване, този шок има само ребаунд. Това е проблема при катерене, така че няма да е най-удобното колело за катерене, но бих казал 20-30% катерене, 70% спускане, така че по лифтове ще ви е яко. Самото тегло, теглото е около 14,7 кг фабрично, като може да се измени плюс-минус, в зависимост от това какви компоненти сложите последствие. Не знам дали е правено на тюблес това колело, и тюблес би свалил от грамажа естествено, виждам, че и спиците не са от аутолекотеница. Това е добре. Така че, доста добър велосипед, ориентиран към яка возия. Така че, ако планирате да карате Enduro или дори DH, но за DH кода не е толкова голям, може да се замислите за Newproof, че хубава марка са. Това беше от мен, Иво.